Замислили ли сте се колко детайли изпускате всеки ден? Пейзажи, природа, спортни моменти, всичко е там, но твърде далеч. С този мощен монополярен телескоп можете да виждате поблизо, по-ясно и по-реалистично, навсякъде и по всяко време. Това не е обикновен телескоп. Това е компактен, високоефективен монокуляр, създаден за хора, които обичат да наблюдават, изследват и улавят детайлите. Лек, удобен и лесен за използване, идеален както за ежедневна употреба, така и за приключения на открито. С високото си увеличение този монокулярен телескоп ви позволява да наблюдавате обекти на голямо разстояние с изключителна яснота. Независимо от дали гледате планини, птици или спортно събитие, изображението остава стабилно, ясно и детайлно. Благодарение на БАК-4 призмата и многослойното покритие на лещите, светлината се предава по-ефективно. Резултатът е по-ярка картина, по-добър контраст и естествени цветове, дори при слаба светлина. Това означава по-добро зрително изживяване без напрежение за очите. Телескопът е съвместим с смартфони, което ви позволява лесно да правите снимки и видеа. Записвайте природата, споделяйте моменти от пътуванията си или заснемайте уникални кадри, които иначе биха били невъзможни. Перфектен избор за туризъм и разходки сред природата. Наблюдение на птици и диви животни. Концерти и спортни събития. Къмпинг, риболов и пътувания. Един инструмент, толкова много приложения. Здравият корпус е устойчив на удари и влага, което го прави подходящ за външни условия. Неплъзгащата се повърхност осигурява сигурен захват, дори при продължителна употреба. Създаден е да издържи и да ви служи дълго време. Ако търсите мощен, компактен и надежден монокулярен телескоп, това е правилният избор за вас. Не пропускайте възможността да виждате света по нов начин. Поръчайте още днес и се насладете на детайлите, които другите не виждат.